Най-добрите млади математици от Балканите и 9 гостуващи страни се състезаваха в 21-та младежка Балканска олимпиада по математика. Там децата от българските училища отново бяха безапелационни с 18 медала от 18 участника. Сред 108 участници от 17 страни учениците от СМГ отново се откроиха с таланта си. Те показаха най-високите резултати в отборите си и завоюваха 1 златен и 5 сребърни медала. При мен вече са 3 от медалистите – Светлин Лалов, Стефан Хаджи Стойков и Диан Димитров, заедно с техния преподавател Елена Киселова. Здравейте и добре дошли! Много ми е приятно да ми гостуват такива истински таланти български. Как се възпитават обаче тези таланти? Да попитам вас, като техен преподавател. С труд и постоянство. Чувала съм, че вие сте един от любимите им преподаватели, който най-лесно достига до тях. Ами надявам се да съм любими. Не един от любимите. Да попитаме тях, момчета. Децата. От 5-ти клас сме в СМГ и през всички тези години ни е преподавала по математика госпожа Киселова, така че държи много на нея. Тя ли е човека, който всъщност събуди тази любов към математиката? Определено може да се каже, че ни е насърчавала и дължи много на успехите си на нея. Златния медалист. Виждам, че много се притесняваш, но няма как да не те попитам. Едно доста престижно състезание. Как се печели златен медал? Изобщо очакваше ли да го спечелиш или... Не знам всъщност. Надявах се. Надявал си и се. Стана накрая. И накрая стана. А разкажете ми малко повече за самото състезание за Олимпиадата. Как протича? Разбрахме, че всичките ни 18 участници са спечелили. Олимпиадата беше от 24 до 29 в Камчия. Вие споменахте колко са страните участници. По принцип официалните участници са 11. Тази година отсъстваше Турция. България участва с 3 отбора. Тоест, като броите, че другите 2 отбора са от страните гости, представянето беше достойно. На второ място е България А, който участва в официалното класиране. България Б беше на 5-то, а България С на 10-то място. Което са си сериозни успехи, така или иначе, независимо Съвсем сериозни дали успехи. Всички деца се представиха отлично, което показва, че в България все още има добра школа по математика. Например, България С беше на града Домакин. Децата бяха от Бургас и Варна, т.е. всички колеги в страната си вършат качествено работата. А това, че сме домакини като цяло, има ли някакви предимства за нас? Не. Единствените предимства са, че можем да участваме с повече на брой отбори. Другата година, когато не сме домакини, участваме само с 1 отбор. Сега сме били с 3, това е разликата. Отбора, да. А как се готвят осмокласници за подобни състезания? Те не се готвят в 8 клас. Те започват да се готвят още от 2-3 клас и когато работят, четат много упорито, нещата се получават. Всъщност, работата на учителя е да ги насърчава, да им покаже откъде да четат. Ако човек не работи сам, нищо не става. Да, таланта си е много важен, но и много труд. А как избирате, как ги селектирате всъщност, кои точно да изберете да участват на дадената олимпиада, защото тя математическата гимназия е голяма, има много доста ученици. математически състезания, както по света, така и у нас. Основно децата се селектират от пролетните, зимните математически състезания и националния кръг на олимпиадата. След националния кръг, поканените на контролни отиват в съответния ден и час на контролните и след провеждане на контролните се селектират 12 участника за първите 2 отбора. Тези, които са с най-добри резултати, да. Сумарно след състезанията и националния кръг на олимпиадата, контролните. А на каква възраст трябва да бъдат тези деца? Защото те и 3 са с 8 клас. Годишно. Значи, децата могат да бъдат 7, 8 или малки 9-класници, т.е. към датата на провеждане на състезанието не бива да са навършили повече от 15,5 години. Момчета, а вие кога решихте, че освен добри математици искате и да се състезавате в подобни олимпиади и всякакви други международни състезания? Аз лично посещавам, така да се каже, състезания още от 2-ри клас. Естествено, с годините състезанията стават по-трудни и по-сериозни и изискващи повече подготовка.
Някога искала ли ти се да се откажеш, като видиш колко по-трудно става? Има трудни моменти, но си заслужава усилията. А вие? Аз лично се запалих по-сериозно в пети клас, когато спечелих едно състезание. И от тогава просто ми доставя удоволствие да ходя на състезание. Аз просто обичам да решавам задачи и да. А всъщност от кога сте в математическата гимназия? Вие тримата. Той каза, че е от пети клас. Вие двамата. И ние сме Ние пети. от пети. Защото голяма част от децата всъщност още от малки влизат. А кога разбираме, че имат талант в математиката, като родители, примерно? Кога да ги насърчаваме? Защото в началните класове всъщност повечето деца се справят лесно с математиката, трудно с българския. Но кога разбираме всъщност, че имат Така е, до четвърти клас талант? децата предпочитат да смятат, отколкото да пишат. Родителите могат да насърчат детето, да го запишат на курсове, на някакъв вид подготовка, да го пращат на математически състезания. Ако детето покаже добри резултати, продължават да го насърчават. Ако не, няма смисъл да го мъчат. Нали? В тази държава има нужди от поети Както и се от казва, художници. математиката или ти се отдава, или не. Има такова нещо. Трябва да има зрънце. Разбира се, нещата трябва да се доразвият. Светло, например, беше на курс още от трети клас при мен. И в трети и в четвърти клас е бил в 20-ката, но чак първи не е бил. Той ви каза, в пети клас стана първи. Но определено си личеше, че е едно от най-добрите деца в курса. Аз не съм се притеснявала за него, ще си изкара ли изпита, ще влезе ли в СМГ. На мен ми беше ясно, че ще влезе, че ще бъде в моя клас. Всъщност от пети клас им бях класен ръководител и на тримата. Тази година съм класен ръководител само на Светлин, защото ги разделиха по език. Той е в немска паралелка, Диан и Стефан са в английска. По тяхно собствено желание. А с какво се отличават децата с математическо мислене? С умението си да правят аналогии. В най-ранните класове, ако ме питате, това, което на мен ми прави впечатление, е дали едно дете може да прави аналогии. Като му покажеш една закономерност, то да може да направи аналогия и да види закономерността на друго място, да направи друга редичка, която изпълнява същата закономерност. Мога да ви дам най-прост пример. Как, например, се формират егенетата. Знаете ли, че има в момента хора, които не могат да се оправят с начина на формиране на егенето? Ако видите 4 егенета написани и знаете рождените дати на тия хора, нали, трябва да се сетите как се случва това и как се прави егенето. В интерес истината не съм се замислила, че може да има такива хора, които има да не такива могат. хора, повярвайте. Те определено няма да са математици. Няма да са математици, да. А какво възпитава математиката? Защо всъщност е толкова ценна за децата? Възпитава мислене. Значи, умението да мислиш е най-важното. Трудно можеш да научиш човек да мисли, но пък ако успееш да го научиш да мисли, му даваш неограничена свобода. Мисленето е свобода. Може ли да се каже, че математиците са с по-широко мислене? Аз ще ви кажа какво по-неограничена казваше свобода на педиатъра на мислите. моите деца. Той казваше, от математик всичко става, щом си математик разбираш и медицина да решиш и медицина ще завършиш. Математиците са хора, които могат да мислят, т.е. могат във всяка област почти да се реализират успешно, благодарение на това си умение. Като говорим, че те са от пети клас при вас, това ли е част от формулата на успеха на СМГ? Че тези деца всъщност от пети клас са при вас и даже и след кандидатстването, после след седми клас, голяма част от тях остават, избират да останат там? Аз вярвам в това, че трябва да започнат отрано. Както добрите гимнастички започват отрано, така смятам, че и уменията по математика трябва да се развиват от много ранна възраст. Разбира се, има деца, които идват след седми клас и успяват, но тук случаите са редки и те полагат изключително много усилия, за да догонят тези, които са започнали в пети клас. А каква е всъщност тайната на СМГ? Момчета, за поредна година това е най-желаното училище. Може би момчетата да ни кажат. Вие сами ли избрахте да учите в СМГ или вашите родители ви подтикнаха? Аз лично сам избрах както в пети клас, така и съответно в 8 клас да продължа да уча в СМГ, тъй като може да се каже, че това е най-елитното математическо училище в България. А вие, момчета?
И аз така. Сами сте избрали. Да. А какви са другите ви интереси извън математиката и училище? Аз обичам да играя карти и да играя тенис на маса. В повечето случаи с него. И Стефчо, ти? Аз обичам да играя шах с компютър или с приятели или Пак с сайт. много мислене. А Диан е футболист. Не е вярно. Не, Как не, не е вярно. вярно? Разкажи ни сега. Не е вярно. Как намираш време за Не, футбол? той не тренира футбол, той просто играе добре футбол. Не, аз играх само там. Защото Само имаше... там на Балканиадата Разкажете ми игра сега. и победи румънците, които имаха златен медал, пък той има сребърен на футбол. Играл си на игрище или компютърен футбол? Не, на Много игрище, хора имаше играят игрище компютърни в игри. комплекс. Не се срамувай. И той разкажи. играеше. И И той двамата ли играеше. играхте? ние си играехме просто в България срещу Румъния. Просто като нормални Просто България деца. срещу Румъния, както на състезанието Бихте по ли математика, Румъния? така и на футбол. Да, бихме ги. И ние ги Защото бихме и те ни разбрах, биха. че Румъния са ни били нас на математика. Да. Вие бихте ли ги поне на футбол? Бихме. Бихте ги. Да. Горди сме.